От куршума, който ляхме на ори на краката, кажи какво излезе ти. От куршума, който ляхме на краката, излезе още един джин, който е много ядосан. Има формата на маймуско лице, неандерталско лице. Точно неандерталец, и приори съществува точно същия проблем, защото априори най-вероятно те са 3 и знаеш какво се случва при него. Ти може би си го забелязала, а може би и да не си го забелязала това състояние. Той както е спокоен и изведнъж се променя и става агресивен. Да, той от нищото и може е така от нищо да посегне, да те удари или да вика. Да, сега 3 пъти сме стигали до полиция. Това не му го казва и не го привежда на немски. Да. Всичко е окей, Ори, спокойно. Да. Както си спокоен и изведнъж избухваш. Да, експлодираш. Да, без причина. Да. Но тук има причина. И причините са 3 духа. Да. Които в момента ги вадим от теб. Вкарваме ги тук и после ги унищожаваме. Това е на енергийно ниво, обяснимо го. Точно така. Това нещо се вади от теб и излиза от теб и след това се унищожава. И той обяснява, че никога не се чувства изморен. Има много енергия. Не знае дали е от джиновете. Да, от тях е. Те така карат да бъдеш превъзбуден. Има хиперактив. Да, като хиперактивен. Да. Турбина. Вие като турбина казвате. Точно турбина. Постоянно върти и ни се омаря. Да. Казва, че напоследък така се чувства. Не може да се умори. Колкото и да прави. Нещо работи вътре в него и той не стига до... Те работят върху неговото енергийно тяло и не му дават покой, разбираш ли? И на моменти чувстваш ли тук в гърдите проблем? Задух, стягане. dass ich gestern wie ein Berg auf meiner Brust hatte. Ich bin aufgewacht um 2 Uhr. Така, тежест или задушаване? Sag ihm, dass ich das heute früh gesagt habe. Yes, my friend. Sag ihm, dass ich dir heute früh gesagt habe. Той даже сутринта ми каза. Тази сутрин? Аз това не го знам и всичко това, което казах вече 2 часа, вода консултации, воз колени, това всичко, което казвам, абсолютно покрива ли се с истина? Няма нещо, което да не съвпада. Маги, спокойно. Искам да бъдеш спокойна. Много ти дойде всичко ли? Това е просто страшно много. Като информация е много, но най-лошото е, че това всичко се оказва вярно. Дори едно грешно няма в това, което... Няма нищо едно грешно. Да. И за катастрофата всичко съвпада, и за магията, която му е направена на него, и джиновете, които са в него, и агресията, която е в него. Неспокойството, което изпитва. Да, аз го виждам, че той става агресивен и посяга върху теб. Да. Има чувството, че много рано ще да умре. Не. Лошите мисли, натрапчивите мисли, те идват от тези духове. Да. Това е. С 2 думи да каже дали е доволен от всичко това, което видя и приключваме. Всичко, за всичко. Sag ihm, ich bin immer von Menschen wie ihn mit diesen Prozeduren sehr überzeugt. Das habe ich dir auch davor schon gesagt. Warum ich so glücklich, dass er kommt. Удивен от това нещо, което е видял, и че е наистина много щастлив за това, че ти си дошъл и си помогнал. Защото и той също трудно му е да повярва, че такова нещо ни е направено. Той е в шок.